Най-хубаво ракига. Егермайстър също върви. Малко 50 грама. Времето е хубаво. Да ти иба путката, майна! Митьо, не ще пише опатна! Ще пише опатна, Митьо! Не дей! Какво правиш в случаето, е? Так, не работа, че. Да ви кажеш времето добре. Добре, ай ще вале. Ще вали, ще гърми. Ай, сега, две опада. Снимаме. Облак това може да вале. Ще гърми даже. Да вале, че. Мена огазна ракия. Не работа, че. Митьо, не ще...